И здравейте, приятели! Днес ще направим състезание с Жорго и Стефчо и Иван. И то започва сега след 3, 1, старт! Жоро ще загуби. Това е още малко велико. Още малко. Не сте чули. Ама ти си по-бърз от мен. Давай, Стефчо! Стефчо замина вече. Да, се мога спра. Ето го Жорго. Ето го Стефчо. Ванем, бягай. Не, биете. Давай. Четвърто кръгче! Не бият. Къде го има?